Медицинските специалисти от многопрофилната болница във Враца отново излязоха на протест. Те блокираха за около час булевард 2 юни в района на здравното заведение. Подкрепа на здравните специалисти се присъединиха и техни колеги от Северо-Западна България и София. За да покажем на управляващите, че няма да се откажем, въпреки натиска, който вече се упражнява върху нас. И докато не постигнем поне част от нашите искания, няма да спрем. А защо въпреки обещанията на Здравното министерство, медицинските специалисти продължават да протестират? Защото не ни виждат и не ни чуват. Ние бяхме и в София, пред Министерство на здравеопазването. Отново никой не ни обърна внимание. И в крайна сметка решихме да излезем този месец в цялата страна, за да могат да ни видят, защото явно сме невидими. Крайно време е да ни видят. Реформата в българското здравеопазване върви в грешна посока. Смятат недоволните. А единственото нещо, което разбрахме, е, че се увеличават цените на клиничните пътеки, което абсолютно не решава проблема с заплащането на медицинските специалисти. Да не говорим, че клинични пътеки какво значи? Значи, че ние трябва да се надяваме българския народ да е все по-болен, за да може да има все повече клинични пътеки, за да можем да получаваме по-добри заплати. Това за нас не е решение. А каква е ситуацията с заплащането на работещите във Врачанската болница? Не, не ги получаваме на време. Това също, което искам да кажа, че заплатите се бават, въпреки че са никакви, бават се заплатите. В някои градове, например като Кнежа, заплатите са на 950 лева от 1 април. Кога ще се оправи тук системата? Но ние сме 620 лева щат. Санитарите са на 600 лева в Кнежа от 1 април, държа да отбележа. Други пък дори не получават ниското месечно заплащане. Аз не получавам вече заплата, защото закрих отделението, в което работех. От една година аз съм на улицата. Освен от колеги в други градове, здравните специалисти бяха подкрепени от бивши работници, неудовлетворени от оценката на труда си. Медицински фелдшер. Пенсионираха ме 270 лева. За колко години стаж? 55 години. След стълкновение с органите на реда, протестиращите спряха да пропускат градския транспорт и блокираха и улица Леонова.